Сега, уважаеми зрители, отиваме към темата, свързана с протеста на служителите от градския столичен транспорт. Софи Цветкова ще проследи през днешния ден разговорите между местната власт, столичната община, кмета Васил Терзиев, с протестиращите. Софи, какво можеш да ни кажеш към този час? Започна ли срещата? Добър ден. Първо да кажем, че с протестни действия започна рано тази сутрин от страна на служителите на градския транспорт. За около час беше блокирано движението в квартал Дружба на последната спирка на тролей 4, както и на автобусите 88, 204, 304 и 384. Исканията 30% увеличение на основното трудово възнаграждение. Според служителите в сектора, основните проблеми са свързани с огромното текучество на кадри, което пък, разбира се, е свързано с заплатите в сектора. Към този момент вече малко повече от час столичният кмет Васил Терзиев е на среща с представители от транспортния сектор. Дали кризата в столичния градски транспорт ще продължи, дали ще бъде отговорено на това искане за 30% увеличение на трудовите възнаграждения и дали наистина София може да остане без градски транспорт. Всички тези въпроси ще зададем малко по-късно след края на срещата, когато очакваме изявление от страна, както на кмета, така и на служителите от градския транспорт. Благодарим ти, Софи, за тази информация.